Аз продължавам с пробите за този уред Instant Pot. Направих си тесто за кекс и ще направя първо опит в тая силиконова форма. И после ще направя опит в друга форма, понеже няма метална форма. Ето толкова. Ето толкова от кекса. Отново е на Airfry програма от тази страна, което означава, че основният капак трябва да ви е махнат и да сте само на реотани. Слагате си вътре ето тази решетка, си я слагате, формата за кекс и затваряте. И затваряте. Предполагам, че трябва да се заключи. И заключваме добре. Натискаме Bake, 185 градуса, 30 минути. Аз това малко кексче ще го изпека на 170 градуса. На 170 градуса. За 45 минути. Натискаме тук Time, време, и го слагаме на 45 минути. Натискаме още един път време и натискаме старт. И тук изписва Preheating, затопляне. И ще се видим след 45 минути да видим как се е изпекал кекс в уреда в силиконова форма. Това е много важно, в силиконова форма. Програмата за печене на кекс приключи. Отваряме и стискаме палци за резултата. Добре. Изглежда прилично. Със сигурност кекс е изпечен. Ползвайте ръкавици, защото вътре всичко е топло. И ето това е кекса. Сега, това е кекса, първата проба в силиконова форма. Сега ще пробвам да сложа кекса в ето такава метална форма, алуминиева форма. И опитите продължават. Този кекс, понеже е по-малка форма, ще го сложа на, да кажем, на 160 градуса на 40 минути. И пак натискаме Bake. Тук температурата, рязко натискате, рязко. Температурата я слагаме на 160 градуса, защото и без това от предишното печене уреда все още е топъл. И тук времето е на 40 минути с бутончето. Завъртаме на 40 минути и натискаме Старт. И уреда изписва, че затопля. Сега нека да видим теста с клечката за зъби. Клечката е суха. Добре, чудесно. И да го обърнем. Аз формата предварително съм я намазала с мазнина, за да може лесно да излезе. Ето това е кекса. Изглежда добре. Всъщност изглежда перфектно. Нека да разрежа едно парче. Моята свекърва ще ме прощава, че кекса е развязан, но трябва да се знае за какво става на въпрос. Ето го кекса. Ето го кекса. Аз допреди 10 дена имах Тефал мултикукър. Никога не можа да изпече такъв кекс. Перфектен е. Ето това е перфектният кекс за мене.